Да, хайде. Чакай, не бъде. Почваме. Аз се казвам Ангел Балабаров. Протестирам от 1982 година срещу скапаната изпълнителна власт, корумпираната съдебна система. Ние сме членове на Европейския съюз, 27-ма държава сме, да препишем дадени закони от една държава, предшестваща на Европейския съюз, независимо коя ще бъде Англия или Франция, Германия и това парламентаризма се изчерпи. Тези депутати от провинцията, 240 души, дето вие ги носите като данъкоплатци, вие сте гласоподаватели, работодатели на те. Те самите, които коват законите, не ги изпълняват. И затова ние сме за президентска република, да като препишем дадени закони, ние сме шепа народ България, Русия и Америка са президентска република, а България парламентарна република. Депутатите от Цецка Цачева, Майя Манова и та челичката от Кюстендил, дето идва тук на жълтите павета, те си скара професия и Михо говори, без кръв няма да станем. Кои сте вие, бе? Ние отиваш в друг свет. Промяната на съзнанието на хората трябва да се промени, стандарта на живота, всички да живеем. Подрастващо поколение, работници, пенсионери, всички да живеем. Това има материали от 1982 година, те са тук. Да, ние сме Не си ги снимам, ако имаш такова с факти и доказателства да видиш какви тъпи, прости хора не ръководят, гипсирани мозъци, всичките трябва да минат на психотест. Знаеш какво е психотест? Те не се смеят на психотест да видят, че това пише, че трябва да бъде правова държава, станахме смешни пред външния свет. Мозък избегаха, разумните хора избегаха навън, трябва да дойдат тук, да се оправим положението, а те дето ги носят 70 години. Те дето ги носят 70 години. Да се вразумат, те нямат разум. Те са обиграли, но снимай това, бе. Аз снимай това, айде. Това е, чакай. Айде, снимай това, снимай това. И тук, не, бе, ти ги снимай. Пази батерия, Знам, че съм ги снимал. Пази батерия.